Какво става, хора? Аз съм Илян и искам да се извиня, че отскоро не съм правил видео. Та сега ще ви разкажа една история, която ми се случи преди малко. Та искам да кажа, Аз съм Дъблъс. Казах ли ти да се покажа? Това е. Аз съм Кристияното 3. Така. И сега искам да ви кажа, че спуках гума на колелото на Пасатито, където му правихме ревю. Това не беше никой ревю, драги зрители. Драги зрители, Просто беше... Тихо. И кажете на Илян по-бързо да прави giveaway предизвикателства, защото ми писна, ще го прибирате. Предизвикателствата ще ги направя утре, обещавам ви. И ето на това Пасати му спукахме гумата. Чакайте да ви... Та ходихме при Пешо гумата да ми я оправя, дадох 2 лева и като чисто ново. Ето сега ще ви покажа къде ще предстои фен срещата, къде ще бъде. Чакайте малко тук да ви се поизясни. Ето тук ще бъде фен срещата. Чакай, пред общината. Пред община Правец, ето тук. Ето там, пред голямата сграда. Ето, като видите този паметник, ние сме там. Чай да видя дали се вижда, Това беше от мене, хора. Надявам се видеото да ви е харесало и чао!